За последен път тя ни гостува преди почти 7 години в качеството си на модел и участник в Фермата. Толкова ли години минаха? Е, толкова години. Е, не мога повярвам. Днес е при нас в няколко различни роли. Тази на майка, на 6 месечата Мария Магдалена, тази на съпруга, тази на здравен пиар и тази на автор на детски книжки. И тази на жена, занимаваща се с много каузи. За трансформациите в живота ще си говорим сега с Гери Дончева Янков. Госпожо Янков, добро утро или добър ден вече. Последно сме се срещали с госпожица Дончева и сега вече сме с госпожа Янков. Да, виж каква метаморфоза, голяма, удивителна метаморфоза. Госпожо Янков, как се чувствате да така пожелахте да си сложите на тирето? Вие сте с тире. Да, без тире. Без тире. Това е новия начин на изписване на имената. Малко като испанците, като португалците. Гери Дончева, момиш. Гери Дончева Янков. Да. Да. Гергана Данчева, Дончева Янков, без тирета, без нищо. Без нищо. Да. И как се случи това? Къде се намерихте с господин Янков? С господин Янков се намерихме в България. Съвсем неочаквано. Влюбихме се един в друг. То както се случват нещата обикновено. Срещаш някой, не очакваш. Къде, в каква връзка го срещна? Какво видя в него той? Какво видя в каква връзка се влюбих? Тези неща сега няма да ги обсъждаме. Това си е лично за мен. Искам да го запазя. Много сакрален момент. Сключихме брак на 10 април миналата година. Почти една година ще стане. Виждаме вече, сега снимки, като си, да, дам сметка колко време мина. Между другото, на тези снимки аз съм бременна в 6-я месец. То не си личи много, но това е и от генетиката, с която разполагам. И така, той се занимава също в здравната сфера, в която и аз работя. Лекар? Не е лекар, занимава се с здравен менеджмент, с управление. Браво. Заедно работите? Може или да се каже. В една и съща сфера. В една и съща структура сме, но отговаряме за различни неща. Ето сега стана ясно, къде сте се запознали на работа. Примерно. Между работните ангажименти. Примерно. Да. Очевидно, много бързо са се случили нещата между вас. Може да се каже, да. Тоест не си имала никакво колебание, за да направиш толкова бързо най-важните крачки в една връзка. Да решите когато да имате дете и да сключите брак. Това с детето дойде доста по-късно. Ние сме заедно от 2018 година, от декември. Така че минаха си годините, в които да... Да, 3 години, в които да... Да свикнем едни с други. Се опознавахте. Да. Тоест по-скоро покрай това, че сте решили да станете родители и в един момент се е случило, сте решили да официализирате връзката, сключвайки брак. Да, но нещата станаха отзад напред. Тоест, това с детето нямаше нищо общо с сключването на брак, тъй като предложението дойде много преди аз да забременея и не знаехме, че ще се случат нещата. Вие си бяхте сгодени. По време на бременността. Да. Вие си бяхте сгодени. Да, имахме дата за сключването на брака и в един момент казвам, аз съм бременна. Да, това беше много хубав момент. Между другото, работата ми в здравната сфера ми помогна да имам правилните хора покрай мен по време на бременността ми. Затова искам да благодаря и на доктор Мария Янкова, която е сестра на моя съпруг. Тя проследи моята бременност. Искам да благодаря и на доктор Петра Македонова, която е нашата, как се казва, фея бременност, която помогна нещата да се случат. Много благодаря на доктор Мажена Панова, която пък е нашата вълшебница по раждането. При нея родих Мария Магдалена и целият екип на доктор Мажена Панова. А как се запозна с нея? Защо избра нея? За тази изключително отговорна роля. Да, тя е семеен приятел на нашата фамилия. От дълги години те общуват с нея. Аз покрай общите ни семейни вечери се запознах с нея. И си казах, Боже, какъв страхотен човек. Най-вероятно и такъв професионалист. Затова избрах при нея да се случи. Ти избрах държавна болница? Да, избрах държавна болница, защото за мен е напусна важно... Напусна тенденцията хората да избират частни. Точно така. Тези работи с напудрените клиники малко са далеч от мен, защото аз вярвам, че когато отиваш да вършиш една работа, отиваш да вършиш самата работа. Нали? Отиваш да раждаш, не отиваш на почивка, не отиваш на екскурзия. Освен това, избираш човека, при когото да се довериш. Избираш човека, при когото да родиш. И ти си избрала да родиш естествено. Сега всички много добре знаем статистиките
в България. Огромен процент от ражданията се случват секцио, далеч не винаги, защото има медицински показания за това. По някой път е въпрос и на изрично заявено предпочитание на самата жена. Да, така е, аз съм много голям фен на... Да се спести мъките, така се каже. Да, но те мъките реално ще дойдат след секциото, защото тогава има други осложнения. Поне така съм чувала. А това, което изпитах на свой гръб с естественото раждане, го препоръчвам на всяка жена. Както обичам да казвам, природата си го е измислила. Ако няма предпоставки да се направи секцио, най-добре е жените да избират естественото раждане, защото след това възстановяването е много по-бързо. След 2 часа след раждането забравяш, че си родил, нямаш никакви поражения по тялото. Или поне при мен така се случи. И съм за естествените неща, за кърменето, за въобще... Ти самата кърмиш? Да, и продължавам да кърмя. Сутринта съм накърмила малката, дойдох тук и след гостуването ми пак ще ходя да. И ти си наистина в изумителна форма на... Благодаря за комплимента. От теб да го чуя е наистина много. Моите деца са тинейджери вече. Ти имаш бебе. На колко месеца? На 6 месеца. На 6 месеца. Италията ти е каквато е била най-вероятно преди да родиш. Ами, даже малко по-малка. Защото от неспането и от недояждане не успявам да... Нямам време да си доям. И също си отслабнеш. Да, отслабнах. От тара. Която не ти пречи на... На кърменето и на... Физически грижи полагаш ли за себе си, спорт? Нямам време за такова нещо, но правим разходки с моя съпруг и с малката. Да кажем, между 5 и 10 км всеки ден изминаваме. Стараем се да сме активни граждани, изграда се разхожда. И Гери, сега големи обрат в твоя живот, нали, омъжена и майка най-важното, но с тези две събития ръка за ръка, как те наистина те променят и те промених? Защото всичко става много набързо. Как ме промениха? Никак. Аз да ти кажа, в момента продължавам да работя, не спирам, въпреки че съм по майчинство и почти не излизам от вкъщи, но компютъра и телефона са голяма работа. Нали? Преоткрихме ги по време на първата COVID вълна. Човек може и така да работи. Работата ми на PR менеджер на най-голямата болница за рехабилитация в България изисква да съм постоянно там, макар и от разстояние. Между другото, ние постоянно провеждаме някакви кампании. В момента сме в благотворителна кампания за подкрепа на хората с двигателни дефицити. Имаме благотворителен уъркшоп, който е безплатен за всички хора, независимо на каква възраст са, за деца и възрастни. Този уъркшоп включва безплатна функционална оценка на тези хора. Също така ще могат да се запознаят и с машините за рехабилитация, които ги има само в този център. Първия и единствен в България център за роботизирана рехабилитация. Тези неща са абсолютно безплатни и хората, които имат двигателни дефицити, могат да заповядат. Не ли идва малко повече да съчетаваш работата, макар и дистанционно, с грижите за едно бебе, които знае... И за съпруга също, нека да не... дискриминираме, ако виж. Сега ще се е загрижил за моя съпруг. Естествено, господин Янков, много ви моля. Да, но когато мислиш за работата си докато кърмиш, то не пречи мисловния процес да тече. Правя нещата... Докато малката спи. Наполеонски или как беше, да, докато малката спи. Чувам се с колегите от... Добре, и е спокойно бебе. Спокойно бебенце. Много съм доволна, че ми се падна такъв човек в къщи. Спокоен, защото когато бях в родилното и чувам по коридора едно яко реване от всякакви бебета, а моята си седи, крутува, спи си. И като идват на визитация лекарите, аз питам, абе, това нормално ли е това бебе? Въобще не го чувам, не му се чува гласа, пък от мънките, като радвайте се, радвайте се. Да, радвам се. Да. Защо Мария Магдалена? Защо Мария Магдалена? В нашия род има много имена с буквата М. Майка ми Мариела, сестрата на моя съпруг Мария и моя свекър, доктор Методи Янков, на когото също искам да благодаря за организацията на всичко това, което се случи покрай моето раждане. Така че много букви М в нашия род и Мария Магдалена. Да, за всички да са доволни. Да, да, искахме да е и с по-библейско звучене, пък и сега е много модерно, нали, хем модерно, хем библейско, хем свято име. Нека да си носи късмет. Така го избрахме.
хубаво име. И Гери, да, това, което наистина прави впечатление, че ти си неуморна, както се казва, и си на някакво фронт и успяваш да се справиш. Къде, кога успяваш да намираш време за себе си, като човек и като жена, разбира се, и да се отдаваш на занимания, които са свързани само единствено с теб. Без работа, без детето, макар че е малко, разбира се. На този етап не намирам такова време, което дори, е свързано дори с... ден. Само с мен. Какъв ден? Дори цял час? Ден. Ти пък цял ден? Аз... Мъжката гледна така точка. Така ще го помислих, че един ден поне. Не, тъй като съм и редовен докторант в УНСС пред защита на дисертационен труд съм, нямам време, нямам лукса да си позволя. Не, ви казвай, че седиш и дисертация да пишеш. Да, пиша. И сега, ти си от хората, които потискат другите хора. Не знам дали си даваш... Ако искате да изключим камерите и да си приключи това нещо. Не, или поне другите хора, които са на риск, които ни гледат сега и една част тя сигурно биха били склонни да се потиснат, трябва да им кажеш как се прави този номер. Да, рецепт. И за едновременно да гледаш едно 6-месечно бебе, да продължаваш да работиш, макар и дистанционно, и да пишеш докторантура. Ето, пак изпуснахте, господин Янков. Няма да се разбере. Добре. Изброяваш трите крилни камъка на Гери и не споменавате най-важния. Трябва... Бащата на детето, създателя и човек. Той време отнема ли или в момента не е много? Разбира се. Да го вкарвам в списък. Аз обичам... Как можеш такова нещо? Да? Обичам да казвам, че човек, когато има желание, намира начин. Когато няма желание, си намира оправдание. Аз съм намерила начина да ми се случат нещата. Наистина с цената на много неспане, с цената на много лишения, нали, не ходя на кино, такива подобни. Но съм намерила какво начин... Друго не правиш? А, какво друго? Много друго. Например, нещо, всякакви като... неща извън вкъщи. Да. И не пътувам, не сме и как, пътували как от моята бременност. Да кажем, за да успееш да съвместиш всички тия неща. Ах, как минава един мой ден, то... Това е еднакви няма, но да кажем, че сутрин като стана, кърмя. Сутрин в 6 часа. Кърмя, след това бебенцето заспива към 9, да кажем. От 9 до 10:30-11 си спи. През това време аз си пиша за дисертационния труд. Или ако имам нещо извънредно за болницата, както в момента преглеждам едни послания, пиар послания за прес-релиси, първо те, тъй като са належащи. И след това моята майка, между другото, много участва в подкрепяме в грижите за маги. Браво. Майка ми Мариела, да е жива и здрава, мамо, обичам те. И тя като дойде, маги се събужда, те играят докато аз пиша нещо на компютъра, храня я отново и така. Браво, до вечерта, до към 7, когато маги заспива, къпя я, заспива и тогава вече аз продължавам... Вече да се разгърнеш в един пълен работен ден до към 12. Не, пиша още малко и след това сядаме да гледаме телевизия, под което... А вече господин Янков се намесва. Господин Янков се намесва. Картинката към 8-9 вечерта, браво. Да, но когато гледаме телевизия, аз обикновено заспивам, рязко заспивам. Браво. И така, и това се повтаря всеки след... ден. И не сте пътували, казваш, от твоята бременност, което да. Означава вече година и половина. Ами, да? Година със сигурност има, да. Година със сигурност има. Също така провеждам и семинарни занятия заради докторантурата, семинарни занятия в УНСС. Преподавам по дисциплините връзки с обществеността и бизнес комуникации. Между другото, мой научен ръководител на дисертационния ми труд е професор Любомир Стойков. Той скоро беше наш коментатор. Беше да, знам. Аз следя всичките му негови публични изяви и той следи моите. Така, симпатиите са взаимни. И какво друго? Родния Плевен, кажи, какво става с Плевен? А, не съм си ходила. Аз скоро играх на... в театър, пак ще ходя. Не си да, ходила, ти по-добре си запозната. Аз не съм аз си ходила, ходя нали, в Плевен, казвам, че не пътувам от една година. Ма ти и в Плевен не си отишла? От София не съм излизала. Добре. Гери, важното много... е, че се чувстваш добре, сияеш и очевидно наистина си поредното доказателство за това, че когато човек има мотивация и желание, дините под мишницата никога не са твърде много. Да, между другото, по време на бременността успях да изснимам един бърз сезон на моето предаване по стъпките на красотата. И това така, предстои, че да, предстои сега да се види втори сезон. Стана здравен да. Пиар на годината. Вярно е, там година. Се видях с Ивелина. Да, с моята годиница. Да. И стана здравен пиар на годината. Изобщо нещата много добре. Гери, да. Браво, доволни си. С резиденциите за възрастни, които са част от нашата структура, спечелихме награда за въвеждане на златен стандарт в грижите за възрастни. Това е... За финал абсолютен. Да, това е като дом за възраст.
е за възрастни от европейски тип, където нещата се случват както трябва да се случват. Браво. Благодаря ти много.